Представям ви New Energy Lab на фирмата Heliocentris, който се състои от три основни модула. Единият модул е водородният модул. В него има водородни бутилки, има горивна клетка и генератор на водород. Втората част на оборудването е Main Supply, който включва кабели, окабеляване, защити, връзки между оборудванията, комуникация, както и няколко инвертора. Другата част е Energy Management System, което представлява системните дата на всичките захранвания и комуникации, системен конфигуратор. Чрез него може да включим различни експерименти по различен начин, примерно да захранваме батериите, горивната клетка да захранва други елементи. Тук в тази част е Public Grid, което означава публичната мрежа, понеже оборудването е свързано към публичната мрежа. Island Grid, което означава вътрешна мрежа. И имаме електронен товар, компютър и батери банк, който е батерийно стопанство. Софтуера на оборудването е направен много лесен за използване, като всяко едно превключване е показано чрез стрелка. Сега в момента на покрива са инсталирани фиксирани соларни панели и мобилни соларни панели. Мобилните соларни панели могат да бъдат бърдени на различен градус, различни дирекции и по този начин да бъдат правени много видови експерименти. Има вятърна турбина, която се включва при вятър над 4 метра в секунда. Сега в момента е по-малко и затова не работи. И има хидрогенен генератор, бутилки за съхранение на водород и горивна клетка за водород. Сега, основните експерименти, които могат да бъдат правени с това оборудване е чрез разместване на соларните панели изток-запад или на различни градуси да се симулира зареждането на батерия на батерийно стопанство. А батерийното стопанство да може в някакъв момент да се използва за производство на водород или за захранване на вътрешната мрежа. Вътрешната мрежа се включва тук. При включена вътрешна мрежа в момента вече можем да включим електронен товар, който да симулира консумацията на едно домакинство или на една фабрика с зависимост от производството и товара, който използва. В момента можем да зададем примерно 10 ампера товар и от соларните модули зареждат батерията, а батерията захранва този товар. По този начин може да се правят експерименти в различните часове на деня, какъв товар може да поеме, колко може да захранва батерията, дали се зарежда, дали се разрежда и по този начин да симулират различни варианти. Друг вариант е примерно когато имаме твърде много производство от соларната енергия и нямаме нужда от такъв товар, да съхраняваме в производството на водород. Производството на водород, отварят се бутилки, захранва се водородния модул, а водородният модул работи с изключително чиста вода, която ние добиваме от друг уред чрез обратна осмоза. Тя трябва да е свръхчиста, защото мембраната е платинена и ако не е чиста водата, платинената мембрана ще се замърси и хидрогенератора ще се развали.
Сега стартираме производството на водород. То се съхранява в бутилки, които са в тази част на оборудването. Благодарение на лесния софтуер, във всеки един момент се показва консумацията на ток, налягането на водорода, съхранението на водорода в барове. В момента вече почна производство на водород. В момента нагнетява водорода. Максимум е 15 бара, в момента е на 7,6 бара. Когато достигне 15 бара, ще ви изключи автоматично. Цялата информация се съхранява дигитално чрез Data Logger, който се стартира от тук. Съхранява файл, като записва, в момента се записва и записва абсолютно всички данни в момента, които постъпват в оборудването на New Energy Lab, като токове, нагнетяване на водорода и други неща. Друг вариант за оборудването е, можем да спрем в момента производство на водород и да започнем да произвеждаме електрическа енергия. От съхранения водород. Така може да симулира в моменти, когато няма достатъчно електрическа енергия от фотоволтаиците или съхранена в батериите, от водород да захранваме фабрика, предприятие или къща. Сега, както се вижда, от горивната клетка минава през един конвертор и от конвертора електрическата енергия пак отива в батерията. И така дигитално съхранената информация може да бъде извлечена и обработена за нуждите на всеки, който иска да направи определен експеримент с фотоволтаици, вятърна турбина и водород. Производство на водород и горивна клетка за водород. В момента се произвежда електрически водород, спираме него. Тук спираме записването на данни.
можем да отворим съхранения файл. Съхранените данни се намират в файл, който се отваря дигитално и всичко е съхранено във всеки 5 секунди се съхранява всички данни, които сме искали да бъдат записани в таблица, която може да бъде обработена в зависимост от провеждания експеримент.